Януари ще бъде месец на Божието благословение. Бог точно сега иска да те благослови. Моля те, позволи ми да се помоля за теб и твоето семейство. Небесни Отче, от 18 до 31 януари те моля да благословиш тази жена, за да бъде благословена във всичко. Очисти сърцето й от тревога и тъга, дари й мир и направи този мир неин сигурен щит. Отче, ти знаеш сегашните й обстоятелства, болката и страховете й, и дори си преброил всеки косъм на главата й. Моля те, благослови всяка област от живота й, води я по път, който тя не вижда, и изпълни сърцето й с твоята любов и мир. И най-важното, Господи, прости нейните грехове и греховете на целия й род. Очисти греховете на младостта й, сними всяко проклятие и тежест от душата й и от душите на членовете на семейството й. Даруй вътрешен мир, защита за дома й и я укрепи със своята благодат. Ако приемаш тази молитва, напиши Амин в коментарите и я сподели с тези, които обичаш. Днес помощта ще дойде.